Добър ден, колеги! С няколко минути ще ви запозная с мерките за опазване на обществен ред и безопасността на движението в почивните дни за Коледа и Нова година, които са предприети от ръководството на областна дирекция на МВР Враца. Във връзка с тях ще бъде засилено полицейското присъствие в населените места на територията, обслужвана от областна дирекция на МВР, с поделенията на районните управления, които са към дирекцията. С заповеди са определени служителите, които ще участват в усилени дежурства за реагиране на сигнали и при осложнение на оперативната обстановка. Особено внимание ще се обръща на големите търговски центрове на територията на градовете от областта, местата с традиционното струпване на хора. Базари, коледни базари, площади, местата за пътуване, автогари, ЖП гари, както и около обектите, където се провеждат увеселителни, религиозни и други тържества. С полицейски сили ще бъде обезпечено и посрещането на новата година в областния град Враца, както и за другите градове от област Враца. Планирани са проверки на питейни и увеселителни заведения, съвместно с представители на Регионална служба пожарна безопасност защита на населението, Регионална здравна инспекция, областна дирекция по безопасност на храните, общински администрации и други ведомства. Ежедневно в обектите ще се извършва проверка за предлагане на наличие, съхранение и предлагане на акцизни стоки без български бандерол. Специални проверки ще се извършват и по линия на контрол на общоопасните средства, но в последствие колегата Петър Цветков, инспектор по КОС към областната дирекция, ще ви запознае с няколко препоръки и съвети към гражданите. Други мерки, които сме взели, планирани са специализирани полицейски операции по широкообхватния метод за празничните и почивните дни. Датите и часовете ще бъдат публикувани на интернет сайта на страницата на областна дирекция, както са указанията на Министерство на вътрешните работи. В дните, в които се очаква интензивен трафик на входно-изходните точки на града и в самата област, ще има засилено полицейско присъствие. Засиленото полицейско присъствие ще продължи, както и до сега, в малките населени места. Проведени са предварително срещи с кметовете и кметските наместници по места за уточняване на мероприятията във връзка с коледните и новогодишните празници. Ръководството на областна дирекция Враца призовава всички граждани и гости на Враца към едно отговорно поведение, както на пътя, така и по време на празненствата, свързани с новогодишните празници. Самите празници вече наближават. Улисани в покупки и пазаруване, гражданите не бива да забравяме да се погрижат и за своята сигурност и за безопасност, както на домовеци, така и за личната си. Ще кажа само няколко съвета, които е добре да знаят гражданите с цел превенция. Да не оставят ключовете от дома си на лесно достъпни места, защото от тях могат да се възползват други лица за извършване на кражби. При излизане да затварят прозорците и вратите на балконските етажи, ако забележат непознати лица в района, където живеят, с съмнително подозрително поведение, да се обаждат в най-близко поделение на МВР и на телефон 112. Също така да не се съхраняват в домовеци крупни суми пари, ценности. Ако планират пътуване извън града, на надежден съсед или роднина да оставят телефон за връзка при нужда, ако се наложи да бъдат потърсени от служители на Министерството вътрешните работи. Особено трябва да се предпази, когато в домовете се опитват да влизат външни хора, непознати под какъвто и да е по вид предлог, с цел измама, да се пазят много от джебчии. Джебчиите използват, както знаете, струпването на много хора в тези празнични дни за пазаруване около пазарите, православните храмове, сливат се с тълпата и след това извършват, образно казано, проверка на джобове и чантите на гражданите.
Също така и не на последно място да се пазят и от телефонните измамници, да не се доверяват на такива мними обаждания. Под различните форми ги знаем, на лекари, на полицаи, на катастрофи. Отбелязахме, че започват, по-точно вече започнаха специализирани и по-сериозни проверки по линия на контрол на общоопасните средства на територията на област Враца, като обект на проверките са специализираните магазини за продажба на огнестрелни оръжия, боеприпаси и пиротехнически изделия, както и тези за продажба единствено на пиротехнически изделия. Много е важно да не се подценява действието на пиротехническите изделия. Много хора си мислят, че те са съвсем безопасни, но това въобще не е така. Трябва да се има предвид, че употребата на пиротехнически средства е забранена в закрити помещения, в обществени административни сгради, както и в средства от масовия обществен транспорт, в жилищни сгради, учебни заведения, в междублоки пространства също така. Освен това, при покупката на пиротехнически изделия всички граждани трябва да обръщат внимание и да знаят няколко неща. Значи всяко изделие трябва да е оригинално опаковано в своята оригинална опаковка, също така да е придружено с инструкция, задължително преведена на български език. Ако същите са повредени или с разкъсана най-малко стандартна опаковка, бихме препоръчали на гражданите въобще да не закупуват такива изделия и в никакъв случай да не ги използват. Закупуването от деца може да става единствено с родителски контрол и то на така по-малко по-безопасните пиротехнически изделия, каквито са, примерно, конфети, бенгалски огньове или други такива. Но има и пиротехнически изделия, които при тяхното използване съществува значително по-голям риск от нараняване, както и предизвикват много високи нива на шум. Те се предоставят единствено на лица, навършили 18 годишна възраст. Важно също трябва да се отбележи съхранението в домашни условия на пиротехническите изделия. Трябва да става далеч от отоплителни уреди, открит огън, както и химически вещества. Много трябва да се обърне внимание и винаги да подходим сериозно, с повишено внимание при употребата на пиротехнически изделия и никога след употреба на алкохол. Безразборното изхвърляне на такива изделия, примерно пиратки от терасите и от прозорците, създава опасност за евентуални граждани, които могат да преминат в този момент отдолу под балкона. Също така не трябва да се използват самоделно изработени и направени пиратки, бомбички, тъй като с тях най-често стават сериозни инциденти, свързани с живота и здравето на хората. Значи, както казах преди малко, започнали са и се извършват специализирани полицейски проверки по места за спазване на закона за оръжията, боеприпасите, взривните вещества и пиротехническите изделия. Във връзка с коледно-новогодишните празници са проведени и продължават да се провеждат срещи с ръководството на частните охранителни фирми, които извършват дейност в местата, където се очаква струпване на големи групи хора. Това са ресторанти, механи, както и търговски обекти, където сега в сезона на големите покупки се увеличава струпването отново на хора. Тези срещи с частните представители на частните охранителни фирми се извършват с оглед подобряване на бдителността и пропускателния режим в охраняваните от тях обекти и подобряване взаимодействието, разбира се, с органите на МВР. Също така са проведени работни срещи с представители на частни охранителни фирми, които са ангажирани с охраната и транспорта на ценни пратки и товари. Това са така наречените инкасови автомобили, защото сега, както отбелязахме, са повишени оборотите на търговските обекти, бензиностанции и други и е възможно да има евентуални противоправни посегателства над тези
автомобили.